Здравейте хора, аз съм Ендермен 2005, както се знаете. Това е 6 епизод на Minecraft Camp. Сега ще играем на креатив, ще правим царство на един свят. Тук съм с моята групичка, Бачи 05, Емил Геймър и аз естествено. И ето ги моите приятели. Така. И на моята страница искам да ми предлагате игри безплатно на най-вече. Да. Искам да ми дадете някакви идеи за игрички безплатни в Steam или от някъде други за. Ама искам да го 32 процесор, ама искам да намерят на само някакви игри. Сега хора, ще направим един стадион. Стадион ще правим сега. Но по-нататък сега ще направим царство. И какво ще правим тя игричка? Не мога да я направя клип, защото тъпия ми телефон не се намеря към игричка. И утре как ще дойдеш на даскала? Какво? Утре как ще дойдеш на даскала? Нищо, човек. Бачи! Бачи! Да. Какво става? Еми! Емел! Да. Кота! Да. Ари после я ще игрикам. Пак бърка. За кое вече? За Исус. А тук какво стане, като знаеш Исус? Не е случай. За колко ще изправим на хората? Аз колко хора за миналата? Аз искам. Какво стана, бачи? Драги зрители, също така, като направя само малко част от това царство, в следващия 7 клип с Емил Геймър ще направим LAN връзка представление на Хамач сервер. Нали, Еми? И ако трябва, ще сложим под клипа сайта, къде да си изтеглите хамачи или то направо пишете хамачи. И който иска, може да... Снима с... Да. Ще ти дам. Който иска, пиши в коментарите, на която иска страница. Аз да добре на песен скайп. Законно скайп. Защото днес да снимаш личен. Да, бе. Той знака има личен. Личен скайп е. Личен скайп от абонатите. Не съм ще запомня това. И за сега е това, драги зрители. 4 минутки съм го направил това. Сорчекъм. И подложи, че ще изправим вече пъти, нали? Че как? Не. Да, бачи. Вече подложи, че ще изправим пъти с тебе, нали? Няма да казваш с тебе, ще казваш тримата, защото и Емил Геймър ще участва. Тримата, да. Втори объркваш. Вече има... Имало 4 пъти.
Няма бе. Сколко? Първият клип. Тъй, драги зрители, за сега само той ми идва на къла. И той праси не ще да излези. Сега ще му и мамата. И праси той излези. Не ще. Аз пък го отрепах. Сега просто не бъде. Не бе, отрепах прасито. Не, аз се места. И да. Бачи! Абе, Бодоро нямаше ли да ти тегли в рап, се? Бодоро нямаше ли да ти тегли в рап? Тук играя но аз и ще потенеш в тихо. И да, бях изпълнена пред нас. И това, драги зрители, сега ще видите за какво е. Само да цъкне това. Ако някой ми пуска скайпа, да може да игра. Шалеле, шалеле. Може да играе на Майнкрафт. Като направя да се символ. Символ. Хора, искаме такива игрички да знам. Символ, някакви старички, с фермали, някакви старички, да, има смисъл. Въркал смисъл. Ето гръбен пробва. Ето. И искам да се отида да играя. Пак и мразя. И, драги зрители, в действителност, това е
нещо, което исках да ви покажа, не се получи сигурно добре. Всеки момент ще свърши клипа, затова предварително казвам, това беше от мен. Аз бях Ендерман 2005 и вече сега до скоро. И до скоро.